проблеми, експертите на ЮДИТ са готови с анализ и идеи за промени в законодателството. Сега давам думата за кратко становище по предложението за нов наказателен кодекс на адвокат Красимир Манов, който е преподавател по наказателно право в Софийския университет Свети Климент Охридски и има научни разработки по проблемите на културното наследство. Заповядайте, адвокат Манов. Благодаря, доцент Близнаков. Добро утро от мене и вече добър ден. Съжалявам за гласа си. Хората, които са обединени, специалистите, които се надяваме, че ще обедини Сдружение ЮДИЦ, през годините са работили по различни тематики, налагало се да дават становища и са били канени в работни групи по различни законопроекти. Надяваме се, че Сдружението ще стане една платформа за професионално обсъждане на законопроекти, защото българското общество и българския законодател имат нужда от драстична промяна на това, което се установи в последните десетилетия като традиция, да се законодателства безпринципно и на парче, повече за да се имитира някаква законодателна дейност, а в наказателната област да се имитира борба с престъпността чрез изменение на предимно санкциите в наказателния кодекс. Откакто се обяви официално, че е изготвен проектът за нов наказателен кодекс, чухме достатъчно много интерпретации на различни конкретни текстове, на различни проблеми, които бяха представени едва ли не като грандиозни скандали, проблем на, на проекта за нов наказателен кодекс. Темата започна по един или друг повод да се пренася на достатъчно незначителни проблеми или върху такива конкретни казуси, които изгубват същността на законодателната цел. Наказателният кодекс, българският наказателен кодекс винаги е бил един пример за доста високо теоретично и практическо достижение на българския законодател. Говоря за общата част на наказателния кодекс, за философията, за постиженията на теорията в тази сфера. Проектът за нов наказателен кодекс не изоставя тази традиция, слава Богу. Защото през всичките тия години всички се опасявахме, че както непрекъснато всеки говори, че ще работи за нов наказателен кодекс, всички се опасявахме какво ли чудо ще излезе, ако този проект бъде произведен по метода на всички други нови закони, които се правиха, или почти всички, айде да не абсолютизираме. За щастие този проект беше разработен както трябва да се работи един законопроект. Не беше част от усвояването на някакви европейски средства, не беше имитация на производство на нов закон, като се препише стария. Очевидно е, че нужда от нов наказателен кодекс има, защото сега действащият е приет през 1968 година на базата на стария закон от 1956-та. Създаден при едни съвсем различни условия. Очевидно е, че има нужда от нов закон, който най-малкото да въведе една нова философия на защита на обществените отношения, които вече са малко по-различни. Искам само да споделя, че всичките тези критики, които се отправят към проекта за нов наказателен кодекс, на практика способстват за избягване на основния въпрос, който би трябвало да вълнува обществото. Къде са проблемите, които водят до това чувство на ненаказаност на престъпността? И повярвайте ми, това не е проблем на наказателния кодекс. Сега действащият, в неговата особена част, там където са описани отделните видове престъпления, до голяма степен е станал един безобразен хаос. От законодателстване на парче, от промяна на един текст, без да се синхронизира тази промяна с останалите, в кодекса съществуват множество текстове по един и същи въпрос на различни места, с различни санкции.
В практиката това често води до невъзможност да бъде приложен който и да е от тези текстове. В този смисъл новият наказателен кодекс би трябвало най-малкото този хаос да го изключи и да внесе някаква подредба. Оттам нататък как точно трябва да звучат определени състави на престъпления е въпрос на практика. Няма проблем да бъде усъвършенстван в текущо кодекса и той да бъде напасван, така че да върши работа. Въпросът е кой трябва да го приложи, защото законът сам по себе си не бори престъпност. Досега имитирахме борба с престъпността чрез повишаване на санкциите. Наказателният кодекс беше поставен в положение по-скоро на функция на прищевките на тези, които би трябвало да го прилагат. Санкциите бяха вдигани така, че във всяки един случай, когато разследващите не могат да докажат престъплението, санкцията да им даде възможност те да прилагат специални разузнавателни средства, например. Затова повечето престъпления се оказаха тежки по смисъла на закона, наказуеми с повече от 5 години лишаване от свобода, за да можем да прилагаме специални разузнавателни средства. Друг голям проблем, който има в формулировката на престъпленията пак по този повод. Защото проблемът не е в това какви са съставите на престъпления, как те биват доказвани. Разследването, не знам защо, но с течение на годините се установи едно убеждение, че разследването има за цел само да задържи престъпниците. Оттам ние ги задържаме, видите ли, след това съда ги пуска. Разследването няма за цел да задържи когото и да било. Разследването има за цел да докаже извършителството на престъплението и да разкрие извършителя. Тоест, не можем ние да променяме текстовете в наказателния кодекс, така че да освободим разследващите от задължението им да доказват. Затова в наказателния кодекс започнаха да се появяват текстове, които са чисто формални. Поради наличието на определен факт, човекът, който е извършил определено деяние, е престъпник и толкова. Въпросният пример с скрина на баба, който не сме декларирали. Това е продукт именно на тази тенденция в законодателството и изменението на наказателния кодекс. Чисто формален състав. Имаме стара вещ вкъщи, не сме я декларирали. Кой ли пък е декларирал старите си вещи в България? Според наказателния кодекс е престъпление. Текстът е създаден за да улесни разследващите при преследването на иманярите, тъй като не може да хванем иманярите или много рядко успяваме да ги хванем на могилата, където копаят. Затова след това, като намерим от тях археологическите находки, ето те са доказани престъпници. Патологията обаче е видна. Такъв текст създава опасност всички да станем престъпници. Затова трябва да поставим проблема там, където му е мястото и се надяваме, че Сдружението ще бъде основа именно на такава дискусия, която да индивидуализира точния проблем и да го поставя на дискусия без някаква идея за популизъм. Проблемът е, че процедурата, по която се извършва наказателното производство, има какво да се желае от нея, а материалният наказателен закон без проблем може да бъде синхронизиран с действащите отношения, така че да върши работа. Стига да има желание. Ето, желанието ни е да поставяме тази дискусия с институциите, така че да ги мотивираме, да им дадем това, което ние виждаме като проблематика, за да могат те да вършат своята работа в полза на обществото. Благодаря ви.